Тонито ще ми направи зачистване и ще ви покажа точно с какво, защото разчитаме на хубавите продукти и естествено на опита и знанията си. Косата ми е подходяща, на 2-3 дена е измита косата. Тони, може ли да дойдеш да покажеш точно коя част първо ще зачистим? Така, първо ще започнем с стрес зоната. Ето с тази част. Така. На 2-3 см. Точно така. И ще ви покажа съответно, естествено навсякъде, където има места за зачистване. След това ще направим боядисването или тонирането. Ще преценим на момента. И ето го продукта, който ще работим. High Platinum пастата. Естествено с 5 волюма, 1,5%, който оксидант е виолетов. И така, то ще бъде 1 към 1,5. Много приятно се работи. Той е пригоден изключително към чувствителни скалпове. Няма да има никакво горене на косата, естествено. Така че след ще ви показваме съответно различните етапи на работата ни с тази паста. Така че очаквайте. И така, докато Тонито прави следващия участък, мога да ви кажа малко интересни факти относно платиниум пастата, която изсветлява, тя е безамонячна, изсветлява до 9 тона. Казваме и паста, защото е кремообразна, която задължително изсветлявате, дори и корен може да изсветлявате, изключително предназначена за чувствителни скалпове, няма сърбежи, няма прищипвания към кожата, може да се работи в различни смесвания в съотношение 1 към 1, 1 към 1,5 или 1 към 2. Оксиданта, естествено, към него може да работите от 5 до 10, 20, дори 30 волюма, естествено, в никакъв случай корен, но може да използвате в различни видове техники. Примерно, може да се прави баляж. Пастата е един вид прогресивно изсветляване, който така повече изсветлява, веднага може да разбере какво значи прогресивно изсветляване. Много малко изсветляващи продукти на пазара са направени и са произведени на този принцип. Изключително щадящ материал, много приятно се работи, няма никакъв мирис. Много е важно тук да кажа, че и самите фризьори трябва да работят с такива щадящи продукти. И понеже Тонито е част от екипа на Тая България, и това смятам, че е един от продуктите, с който така много фризьори и тя самата обичат да работят. Тони, може ли да си кажеш ти абсолютно неутрално твое мнение? Здравейте на всички! Аз харесвам да работя с пастата. Първо, защото е много лесно се нанася в определен участък, в който аз искам да нанеса пастата. Много лесно, не ми се разлива самия продукт. Другата причина, която обичам да работя с нея, че много добре мога да я контролирам визуално. Мога да я следя на всеки 10 минути, не ми прави петна, изсветлява до необходимия тон, няма дразнеща миризма. Лесно всичко. Пастата ти дава всичко онова, което иска фризьора с този продукт, нали, за да може да изсветли косата. Супер, Тони.
всичките блондори, които ги има в тая България, нито един от тях не се разлива. Дори и да го направите в смес 1:2 или повече. Където се нанесе, там и остава. Въпрос на техника на работа. Затова е много важно да се ходи на обучение и когато се започва да се работи с някакъв нов продукт, не дейте така с лека ръка, оценявайте момента, че трябва да го видите. За корена направихме една отделна смес. High Platinum пастата с 3% оксидант. В съотношение 1:1,5, нали, Тони? 1:1,5. Това е хубаво на тази паста, че може да се седи и 60 минути, и 70 минути, без никакъв проблем. За какво зачистване става въпрос? Възможно най-близко. И сега само ще я тонираме косата. Сега ще си избера цвят. Така. Искам да ви покажа за какъв прекрасен фон на изсветляване е канал. Гледайте, косата още е влажна, няма зачервяване, няма щипане, няма нищо. Косата си е абсолютно мека, приятна. Не винаги изсветляванията на косата са нещо, което причиняват голяма щета. И ево, Тони, голям майстор си. Значи това става така, когато чирака стане по-голям от майстора си. Чисто, красиво, бебешко, русо, с много лек перлен подтон. Но нарочно я отварям във всички посоки, за да можете да я видите. Естествено, когато лицето се гримира, ще изглежда още по-добре, но ето я и така косата. Така че очаквайте ни до следващите видеа.